Няма какво да ви лъжа, бях супер бесен, когато реших да създам този клип. Но да почна отдалеч. Здрасти, брат! Значи аз определено трудно се нервя, винаги обичам да изпращам висока енергия, но някой път просто и аз се пропуквам. Едно от най-нервещите неща в този живот е да зависиш от настроението на някой друг. Хората винаги са масово неадекватни и несериозни и това винаги ме е изкарвало от правия път. Наскоро имах един такъв ден, в който бях супер бесен и реших просто да седна и да поразсъждавам за гнева. Преди това обаче няколко думи за днешния спонсор на клипа, апликацията за компютър и телефон Honeygain. Най-накратко може да си имаш пасивен доход, просто като трупаш пари и си споделяш интернет връзката с дата анализатори. Може да се каже даже, че така помагаш на истински компании за сравнение в цените и изличане на веб статистики. Това не е да си споделяш личната информация, бъдете спокойни, апликацията просто няма достъп до нея и те няма да знаят вие къде влизате. На апликацията просто това не й трябва. Тя всъщност взема битова информация от самата интернет връзка и така разбира къде се продават фалшиви стоки, къде са най-добри цените и прочие. Връзката на апликацията е криптирана и перфектно сигурна за всяко устройство, така че личната ви информация е 100% гарантирана. И нека да е ясно, аз съм абсолютно откровен с вас, няма да забогатеете с Honeygain. По-скоро Netflix или Spotify ще ви излиза абсолютно безплатно всеки месец, което пък не е зле. С линкчето в описанието на клипа даже ще имаш $5 подарък, майко! Важно е да се инсталира и да се остави апликацията да върви и спокойно по никакъв начин няма да ви повлияе скоростта на интернета. Вземи си $5 с промокода ЧЕФО долу в описанието. Благодаря. Та сега по темата, какво е всъщност да си ядосан, нека да го обясним така. Това е когато ти мислиш, че човек или ситуация нарушава твоите стандарти или твоя модел на реалност. Ти си имаш някаква представа, че нещата трябва да се случат по определен начин. Например, ти може да имаш и супер много позитиви, да кажем да си подреден, чистник си, не лъжеш, работлив си. И в един момент виждаш един човек, който не изпълнява тези неща като теб. Все едно някой лъже и ти казваш, а, ето ти лъжеш, ти не трябва да правиш тези неща, ти трябва да цениш честността. Обаче твоите стандарти за честност не са стандартите на другия човек за честност и в един момент трябва да се попиташ, ами аз, ако не мога да променя това в него, трябва ли да се нервя? Мога ли да съм окей с това? Защото ядосаните хора просто сочат с пръст и казват, ето, ти направи това, ти направи онова, а колкото и да е трудно да го разберем, всеки на тази земя е в свой собствен филм. По пътищата, например, са най-големите нерви. Когато някой ти пресече пътя и ти направи едно нарушение, ти се нервиш, нали? Айде сега, спомни си добре и ми кажи, не си ли правил ти абсолютно същото нещо в някой друг момент. Поне веднъж. Абсолютно същото се отнася и за мен това. Аз, примерно, се уча да си казвам, че ако някой хипер много бърза в аварийна или в бус лента, казвам си, че този човек жена му в момента ражда. И той трябва да стигне до болницата максимално бързо. Естествено, в 99% от случаите това не е вярно, но поне някак си мен вътрешно ме успокоява. Полезно е да си замислиш защо този човек действа по този начин. Каква е истинската причина? Освен, разбира се, че е тотален българин в този момент. Това ще ти даде доста голямо осъзнаване и това е ключовата дума тук. Осъзнаване. И запомнете това, за да побеждаваш гнева отново и отново, трябва да имаш осъзнаване. Ти какво правиш, когато си бесен? Хвърляш неща, крещиш, убиваш, аре без това. Гарантирано, когато не можеш да овладееш ситуацията спокойно, това носи още повече поражения. И всички нещастия в живота идват от това, че ние хората си мислим, че можем да контролираме всичко. И когато нещата не са в нашия контрол, което е в 95% от случаите, ние ставаме бесни, нещастни, ядосани. Напомня моята любима латинска сентенция Amor Fati, която значи буквално ти да обичаш съдбата си. И всичко от нея, не само хубавото, защото всеки знае да обича само хубавото. По стара ютубърска традиция реших да събера в 10 стъпки как вие можете лесно да се справите с гнева и с яда. 1. Идентифицирай това, което те прави бесен. Докато ти не разбереш основата на проблема и кое наистина те изкарва извън нерви, абсолютно никакъв шанс няма ти да го победиш. Ето аз знам, например, за себе си, че ме дразнят супер много хора, които не си държат на думата и говорят празни приказки и за съжаление това все още не ми помага, но в крайна сметка и аз имам много хлеб.
хляб да ям. Ако можеш да избегнеш повода за гняв, супер. Ако се нервиш на вълци, не ходиш в гората, много просто. Ако обаче нямаш избор и трябва да работиш с вълци или да живееш с нервещи вълци, преминаваме към стъпка 2. Стъпка 2 е да усетиш кога гневът започва, защото почти винаги той се натрупва постепенно. Той почва много малко, всъщност много рядко се случва изведнъж просто да стане бам и ти да започнеш да викаш и да не можеш да се контролираш. Ако разбереш кога това чувство на гняв започва, абсолютно сигурен съм, че можеш да го пресечеш отрано и може въобще да не ескалираш. Тоест, ти не можеш да контролираш емоциите, които нахлуват в теб, но можеш да контролираш тяхната ескалация. 3. Практикувай техники за релаксация. Тук си признавам, аз съм много зле. Както казах по-рано, ключовата дума тук е думата осъзнаване, а медитацията и релаксацията те кара да си осъзнат и те кара да си тук и сега. Аз лично предпочитам да се накажа, да отида да бягам или да свърша нещо ударно с моето тяло. При мен релаксацията не работи много добре, при вас може и да проработи. Някое дълбоко дишане или някоя реплика тип спокойно, спокойно, успокой се, успокой се. Това последното мен повече ме напряга. Съвет номер 4. Мисли преди да говориш. Ти просто някой път мислиш нещо и това нещо някак си просто иска да излезе от устата ти. Ама веднъж излезе ли навън, ти просто не можеш да го върнеш обратно, а е доказано, че думите на човек могат да наранят много повече от физическата агресия. И съответно си докарваш още повече проблеми, защото ти не можеш да се контролираш. Съвет номер 5. Физическо натоварване, бой, подскоци, бягане, всичко, което ще те накара да излееш това нещо навън. Последния път, като бях наистина бесен, направих точно това и веднага след това го комбинирах с студен душ. Хора, това беше просто велико, наистина тотално избистрене. Съвет номер 6, използвай хумор. Това е едно от най-трудните неща, безспорно, но и най-ефективните. Всъщност, хуморът е това, което наистина ме кара аз да искам да продължавам да се занимавам с YouTube. Не харесвам хора, които не могат да се разсмиват и не гледат с една лекота в живота. Естествено, тук е важно при явна ситуация вашият хумор да не се изроди в сарказъм, нещо, което аз лично някой път бъркам. 7. Вземи един бърз тайм-аут и не говоря за алкохол и за опиати. С тях е винаги най-лесно и най-бързо. Истинският личностен прогрес обаче се появява, когато ти успееш сам да преработиш стресовата ситуация. Всичко друго са патерици и силните хора могат да се справят и без тях. Ако има ситуация или човек, който те напряга, то просто мястото ти не е там. Не трябва да се страхуваш да направиш крачка назад и не трябва да се насилваш да си казваш, ето, е, сега тук ще оправя всичко на момента, тук и сега. Някой път просто няма какво да направим и не трябва да стоим против волята си някъде. 8. Потърси помощ. Има много крайни реакции на хората, които не могат да овладеят емоциите си. Някой път просто ние нямаме инструментите, с които да го направим. Терапията е нещо полезно. Не трябва да го приемате за нещо негативно или да се чувствате като човек с крайни проблеми или като луд, ако потърсите помощ не иде. Много пъти съм споделял, че съм ходил нееднократно при психолог и в това според мен няма абсолютно нищо срамно. Срамно има в това ти да си мислиш, че можеш да преминеш през всичко сам. Не можеш. Потърси помощ. На 9-то място. Прости. Гневът е просто неприемане на нещо. Трябва да простиш на него, на нея, на обстоятелствата или на света, че в този конкретен момент те просто не са били на твоя страна. В момента, в който простиш, абсолютно автоматично сваляш огромен товар от себе си и излекуването може да започне. И спри, моля те, да казваш защо все на мен. Абсолютно всеки човек винаги си казва защо все на мен. А то не е все на него, на всички. Помисли си нещо, когато ти се случва нещо хубаво, ти никога не си казваш защо все на мен, нали? Нищо не се случва за теб и на теб в този живот. Не приемай нещата лично. На 10-то място слагам нещо, което за мен е ужасно добро и действа безпогрешно. Слушайте сега внимателно. Погледни се от трето лице. Все едно играеш GTA. Изкарай се от ситуацията си и почни да се самонаблюдаваш. Много е важно да се гледаш. Бесен си на гаджето си. Добре, отиди да му се развикаш. Просто го съсипи от викане, бе, направо го скъсай и се гледай отстрани. Ако се видиш в съответния момент, ако си достатъчно дисциплиниран и ако запомняш, докато се гледаш отстрани, ти ще видиш, че лека по лека ти спираш да бъдеш нервен. Невъзможно е да се самонаблюдаваш и да си нервен едновременно, защото ти просто си твърде осъзнат за това. Защото ядът оперира само при ниско осъзнаване. Просто наблюдавай процеса как крещиш и бързо ще осъзнаеш нещата и ще си кажеш, бе,
чакай малко бе, аз защо му викам в момента на този човек? И ако си мислите, че от тези 10 стъпки няма смисъл, само ви напомням до какви дългосрочни последици може да води гнева. Повишена тревожност, високо кръвно налягане, главоболия, депресия, безсъние. Май не си струва. Така, нека обобщим. Всеки си има своя начин и своя подход. Ти си имаш един, той или тя си има друг. И когато в реалността вашите два различни подхода се сблъскат, ти си ядосан, че неговия или нейния не е като твоя. Обаче ти просто си една много малка част от толкова различни системи. Социална, расова, полова, гражданска. И тази малка част трябва да се научи да функционира заедно с всички останали малки части в общата система. И не може да очакваш твоята малка част да налага дневния ред на всички останали малки части. Не може да гледаш всичко единствено само от твоята гледна точка. Не може твоето малко участие в една голяма система да бъде по-важно от другите. И провалът на приемането на това води до гняв, защото системата работи съвкупно за всички малки и отделни подходи. Гневът е нещо вътре в теб, не е във външния свят. И дори аз, който по принцип рядко мога да се изнервя наистина, и на мен ми кипна чайника и реших просто да направя клип по темата. Приемане, осъзнаване, спокойствие. Това са трите най-важни думи. Ако клипът ви е харесал, приятели, цъкнете едно последване на канала Чефо, разбира се, една камбанка, за да може моите клипове да достигат първи до вас. Напомням ви, разбира се, да инсталирате апликацията HoneyGain с промокод Чефо. Линкче долу в описанието, ще имаш бонус от $5, брат. И ето тук можете да видите моите предишни видеа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси. У-ля-ля-ля, защо така? Не съм расист. Защо така? У-ля-ля-ля-ля, о не, аз съм артист.